was ich rede, nur Scheiß. Jetzt geht den Harten hier, ich glaub, ich creme mich mal ein. Mayonnaise muss reichen oder nee, lieber Ei. Scheiß mal auf Sackit, Langnese for life. Ефтини игри в Kinguin намери. Линк потърси и с приятели го сподели. Ето сега ние се появяваме. Ето тук след малко са ние. Ма не, те още не се са появили на камерата. Еми да, ама ти да гледаш. Аз съм Митака, хора. Петър е шокиран и се е сложил приятелката, за да събира повече хора. Какво правиш, Петър? Ето, покажи се. Вижте сега какво става. Най-новите последователи имат шанса да се видят със самия Петър Генчев. Та няма да не изкучи още някой отзади. Не, не, само това. Коста, как няма бържи май на Петър? Колко фенове е тук имаш? Абе... Абе, ви бъзика, че не се сменя, бе. Генка по-пълно. На кой беше тази идея? Сача, на кой? Добре, хубаво, айде, лати, седайте на столовите. Минявам... Увеличим малко. Да, добре, окей, сега ще разширя. Давайте да разширяваме надолу. Ама какво правите тука? Той е 9 часа. 10 е. 10 без 5 е. Ето, сега ще ви дам един стол. Общо става 2 стола. Бе, милата, колко е стресно там, ще така кажа. Къде са Буба? Ай, Зайка. Вие сте луди. А Зайка е като чун. Еми, да. Митко, въобще тук е много хубаво да живее, Петър. Да. Докато те намерим и докато осъществим някаква връзка с него. Вече му няма това скелет. Половин час. Хубава, рема, че. Хайде да играем с Петър. Ако баба ли ви отвори? Тя излезе на прозореца и вика, търсим Петър Генчев. Тя вика, кой го търси? Вика, Митака, Митака. Ма ти знае, ма то долу има, той има домофон. Ние имаме домофон. Защо ти проти, пък не работиш? Ние шахлята намерим. Виж много трудно. Тя и сега тук има проблем. Но не се вижда играта. Да, защото съм не съм я сложил. Байде. Вместо съм шокиран. Ти не успя да реагираш направо на нашето идване. Мария, аз чакам 10 часа и викам, байде, то толкова рано, що майка идва. Хапа ти много ли помогна. А, кой вика? Викаме да е изненада, не му казва. Казва, не му казва, и тя нали ще ти хуа, иди, айди. Бе! О, не. Телефон ми измаря. Това сега сетих за онези стримари, които ги хващат полицаите по време на стримите. Хора, айди, айди. Я, иди, лазат нас, защото пък някакъв им турим. Ако искаш, седни в мен. Опа! Може ли аз? Е хубаво, добре, да може всички да се виждате. Ева малко и ти насам. Ева си ми нинжите, да. Да, в момента съм... Виж, ето, ето 920, това сме ние. Бе, сериозно, бе. Ами... Да, ми казва, трябва да имаш 10 минути последователство, за да стане. Да, запишем. Колко минути? 10. Сериозно? Да, махни го това нещо. Това не го знаехме. Банда мафиоти пише Весо БГ. Е, паси нещо. Бан, кога е това, кога? За да вият сцената. If you join the stream.